Окей, нека направо да се потопим в това, защото нещата днес стават наистина сериозни. Добре дошли в поредния ни анализ, където ще разгледаме едни материали от един изключително мрачен кросовър в една алтернативна времева линия, която, често казано, буквално разбива на парчета всичко, което знаем за вселената на Бакуган. Говорим за сценарий, в който тези така познати безопасни механики на играта, с които всички сме свикнали, се сблъскват челно с една брутална междуизмерна паразитна заплаха. Заплаха, която просто пренаписва всички правила. Тук вече изобщо не става въпрос просто да загубиш някой мач или дори, да се простиш с някой рядък Бакуган. Не. Говорим за перманентната, абсолютно необратима загуба на самите играчи. Това е пълното, тотално корумпиране на една невинна детска игра от абсолютен космически ужас. И за да разберем истински мащаба на тази трагедия, е достатъчно просто да погледнем този контраст. От едната страна имаме обичания стратег на отбора, нормалната Алис Гихабич. Всички в общността я разпознават като онази учтива, изключително интуитивна и брилянтна състезателка, която дори умишлено избягваше насилието. А от другата страна, там стои нещо съвсем различно. Това е ужасяващата реалност, показваща какво точно се случва, когато някой се пресече с тази паразитна същност, наречена Старо. И нека сме наясно, това не е просто някакво отвличане на играч от арената. Това е буквално превръщането на един от най-брилянтните умове в играта в смъртоносно оръжие насочено директно срещу бившите му съюзници. И така, нека преминем към първата част – мистерията с изчезнала боец. Знаете ли кое е най-зловещото в цялата тази история? Според разгледаните документи, тя изобщо не започва с някаква масивна експлозия или с епична битка пред ревяща публика. Не, започва с пълна, абсолютно необяснима тишина. Всъщност, източниците описват една много бавна, почти незабележима промяна. Отсъствието на Алис първоначално дори не буди някакви особени подозрения сред останалите. След онези тежки събития от втория сезон, тя просто започва постепенно да се оттегля от активните битки. И, честно казано, в началото всичко това изглежда като напълно нормално лично решение. След цялата онази травма с нейното алтер-его, човек би си помислил, просто си взема една напълно заслужена почивка от светлината на прожекторите. Но след това съобщенията остават без отговор. Тя просто спира да се появява на каквито и да е турнири. Месеци по-късно настъпва пълна тишина, въпреки че, и това е много важно, никъде в официалните регистри няма записана нейна загуба. До четвърти сезон нейното съществуване е сведено буквално до една единствена снимка. Изчезването й е било толкова перфектно маскирано като нормално оттегляне, докато през цялото това време в сенките се случвало нещо неописуемо по-зловещо. Което логично ни води към втората част – появата на космическия паразит. Сега, каквото и да е прекъснало мирният й живот, време е най-накрая да повдигнем завесата и да видим същността, която стои зад всичко това. Това, което е наистина интересно тук, е, че произходът на тази заплаха е напълно чужд на вселената на Бакуган. Но въпреки това, тя се адаптира към нея по възможно най-разрушителния начин. Запознайте се с Старо. Според лор-документите, говорим за гигантска безполова извънземна същност, произхождаща от разширената вселена на DC. Първоначално, това огромно създание просто се е носило мирно и тихо из открития космос. Буквално просто си е съществувало там, наблюдавало е звездите в пълна изолация, без абсолютно никакви намерения за завоювания или агресия, поне докато не бива насилствено заловено от човешки астронавти и принудително свалено на Земята. И тук материалите разкриват една наистина изключително мрачна предистория. В продължение на цели 3 десетилетия, представете си, 30 години, затворено дълбоко в секретната военна база Йотунхайм, Старо става жертва на така наречения проект Морска звезда. Под безмилостното ръководство на хиперинтелигентния генетик Гайас Гривс, това извънземно е подлагано на немислими експерименти, на сензорна депривация и на брутални психологически изтезания. Този чудовищен опит напълно пречупва някога му мирна същност и я изковава в една безмилостна сила, водена единствено от първичен инстинкт за оцеляване. Сила, която се размножава и разширява чрез освобождаване на милиони миниатюрни спори, които директно асимилират чужди съзнания. И точно тази травматизирана, изключително агресивна същност е нещото, което в крайна сметка успява да намери пътя си към Алис през междуизмерните пукнатини на битките с Бакуган. Нека преминем към част трета.
Едно тихо, необратимо поражение. Но тук логично изниква въпросът. Как изобщо една масивна космическа заплаха успява да превземе един свят, който е изграден около, състезания с карти? Отговорът се крие във внедряването в самата им система. Този процес не разчита на разрушаването на цели градове, както бихме очаквали. Не. Той разчита на едно тихо, изключително методично поражение, което се осъществява чрез напълно доброволен човешки агент, познат в източниците като Старбой. Този агент използва самите турнирни правила като оръжие. Нека видим как точно се надгражда тази смразяваща тактика. Старбой предизвиква Алис на неофициална битка. Но вместо да атакува грубо и бързо, за да приключи мача, той прави нещо много по-коварно. Той умишлено бави играта. Използва стратегия на пълно изтощение, ограничавайки ходовете на гениалната Алис, докато в същото време бавно, много бавно топи жизнените й точки. И причината за това изключително мъчително темпо е изцяло техническа. Защото според правилата на играта, когато жизнените точки паднат точно на нула, защитното измервателно поле около играчите изчезва. И точно в тази една малка нищожна част от секундата, когато защитата е напълно свалена, спората на Старбой се спуска директно върху беззащитния губещ. Самата игра буквално е послужила като система за доставка. И може би най-разтърсващият детайл от целия този момент е абсолютната липса на каквато и да е съпротива. Когато паразитът се прикрепява към лицето на Алис, лор-документите изрично отбелязват, че няма никакви крясъци, няма паника. Спората просто прилепва плътно към костите й, сякаш винаги е трябвало да бъде точно там. В своя последен миг на истинска свободна воля, Алис изрича напълно спокойно: битката приключи. И точно в този момент, веднага след тези думи, нейното съзнание е мигновенно и перманентно потиснато. Думите може и да са нейни, но след като ги изрича, тя завинаги престава да бъде себе си. Преминаваме към част 4. Правилата на контрола. Това, което се случва с Алис, на практика създава една изцяло нова парадигма в тази вселена, която напълно разбива всички познати механики на битките. Ключовият момент тук е този наистина брутален контраст. Досега всички бяха свикнали, че в Бакуган загубата означава, просто да си прибереш картите и да опиташ отново утре, нали? Дори в предишните сезони, когато сме виждали сюжети с контрол над ума, той винаги е бил временен. Маските се чупат, устройствата се деактивират и всичко е наред. Но правилата на този кросовър са Старо, те са окончателни. Загубата тук вече означава перманентно неврологично пренаписване. Поразените играчи не са просто някакви безпомощни жертви, които седят и чакат спасение. Не, те се превръщат в високоефективни въоръжени активи, които запазват абсолютно всичките си шампионски умения и стратегии, но вече служат безупречно и лоялно на врага. Естествено, останалите бойци не приемат тази нова реалност просто така. Започват едни наистина отчаяни опити за спасяване. Използват буквално всякаква възможна технология на тяхно разположение. Енергийни полета, инверсия на портални карти, дори опити за принудително разделяне на сигнатурите чрез гунтлети. И всичко това се проваля напълно. Най-страшното обаче се случва, когато в отчаянието си прибягват до чиста физическа намеса. Опитите спората да бъде свалена с груба сила не само, че не помагат, но и изобщо не предизвикват болка у приемника. Вместо това, те задействат перфектна защитна реакция. Тялото на Алис, онова същото момиче, което винаги избягваше конфликтите, се задейства с безупречни умения от бойните изкуства, предвиждайки всеки един техен ход само и само за да защити своя похитител. Буквално нейните собствени рефлекси правят спасението й абсолютно невъзможно. И така стигаме до последната 5-та част – психологическият ужас. Вижте, създателите на този лор много умно не са заложили на някакви типични, грозни физически мутации. Вместо това са избрали нещо много по-коварно и емоционално смазващо, което ни отвежда директно към самия дизайн на превзетите бойци. И това наистина брилянтно илюстрира специфичните анатомични правила на тази асимилация. Забележете, че паразитът се запечатва много плътно само върху горната половина на лицето, напълно скривайки очите зад едно огромно, централно червено око. Но устата е съвсем умишлено оставена свободна. И защо? Защото Старо се нуждае от способността на своя приемник да комуникира гладко и да координира стратегии там, на бойното поле. Всичко останало по тях – силуетът, дрехите, косата
Дори онази емблематична стойка, с която ги познаваме, остава напълно непокътнато. Ситуацията наподобява един ужасяващ синдром на заключването, само че някой друг управлява тялото. Виждате познатия стар приятел, чувате собственият му глас, но знаете с абсолютна сигурност, че умът му е завинаги безвъзвратно потиснат. Целият този психологически ужас е просто перфектно обобщен в един много конкретен момент от текстовете, когато в един пристъп на абсолютно отчаяние бившите приятели на Алис упрекват Стара Бой, че тя никога, ама никога не би избрала подобно нещо, неговият отговор е толкова студен и методичен, че чак побиват тръпки. Той просто ги поглежда и заявява: тя не е избирала нищо. Тя загуби. Тази фраза е направо смразяваща с абсолютната си техническа точност. Разбирате ли, самата структура на Бакуган състезанията, правилата, които всички те спазваха толкова сляпо, бяха използвани като един перфектен капан. Загубата в една обикновена игра автоматично се превърна в окончателна, вечна загуба на собствената воля. Превръщането на един толкова блестящ и добър стратег като Алис в покорен, безчувствен инструмент на този космически разум доказва само едно – заложите в тази вселена никога не са били по-високи. В тази нова реалност избягването на битките вече е станало също толкова важно, колкото и самото им печелене, което ни остава с един изключително провокативен въпрос за размисъл в края на нашия днешен анализ. Ако една обикновена, любима стратегическа игра от детството ни внезапно започне да носи реалния риск от перманентна загуба на собствената ни идентичност, и ако някогашните ни най-верни съюзници започнат да се завръщат, но само за да ни преследват като безкомпромисни врагове, заслужава ли си изобщо човек някога отново да стъпи на арената? Нека всеки сам си замисли върху това следващия път, когато гледа към онези така познати, уж безобидни турнири. Изключително много благодаря, че бяхме заедно в това разследване днес и до нови срещи!